За да запишете потребител ръчно в някое от обученията, отидете на осигуряване на достъпа и натиснете ръчен достъп. Ще бъдете отведени в меню, в което първото и най-важно нещо е да изберете курса или програмата, за която искате да запишете потребители. Също може и да филтрирате по определените критерии или полета, зададени във вашите профили и зададени за вашите потребители, но най-долу ще видите всички потребители, както и колко от тях са записани в обучението. Нека да маркираме няколко и когато сме избрали нужните потребители, натискаме "Запиши избраните". Както виждате, те вече са прехвърлени в другата секция и можем също така и да ги отпишем, когато изберем всички и маркираме всичките потребители. Ако искаме, може да маркираме абсолютно всички потребители в другото поле и да ги запишем наведнъж, както и да ги отпишем отново избрани всичките. Когато сте готови, просто отидете в началото на системата.